Пожари спепели три къщи в центъра на Габрово. Пламъците са избухнали от къща, в която се извършвал ремонт. На място веднага пристигнали екипи на пожарната, но огнената стихия се разраснала и обхванала и съседните два имота. И дойдох точно когато дойдоха пожарникарите. Видях, че гори средната къща и то много. Само мога да кажа едно голямо браво на пожарникарите. Лошото е, че тези хора правиха ремонт повече от близо година. И може би в крайния етап да изгори. Той вече е лош късмет. Две от изгорелите къщи са необитаеми, а хората, които живеят в третата, като по чудо успели да се измъкнат невредими. За щастие, в това време на мястото не е имало и работници. Те първо ще изясняват причините. Следствие на пожара, който е възникнал в средната къща, се е разпространил в двете съседни. Щитите виждате в трите къщи, покривните конструкции, и вторите етажи на къщите са унищожени в част от тях. Разследването на причините за пожара продължава.